Обяд в гората. Днес ще ви представя любимият обяд на малки и големи. Пържени тиквички. Първо се започва, разбира се, с паленето на огъня. Ето по този начин трябва да нарежем тиквичките. Панировката за тиквичките също е готова. И след малко започвам приготвянето. Тиквичките, панировката, тиганя. Приготвям в момента тестото за любимите ми пърлинки. Заедно с тиквичките приготвям и пърлинките, разбира се. Пърлинките вече са готови. След малко и тиквичките. Правя и соса за тиквичките и сядам да хапвам. За приготвянето на соса са ви нужни кисело мляко, чесън и сол. Представям ви финалният резултат. Обяд в гората с кибритя. Живи и здрави от кибритя и ай чао!